Кажи на голямата хлебарка колко харесваш нашия хотел. Тампона е мизера с боболечки. Да, щом подушиш ти килима, ще усетиш спермата. Защото хората пикаят и повръщат винаги. И тогава трябва да почистя. Какво? Принцовките въргарят се навред. С отровата за мишки няма хич успех. Затова ги коля, за да има ред. И за тях съм аз кралица, покрита с миша кръв. Магична земя, хотел на моите мечти. Немръстото гнусно мастенце на всички земи. И там чистя аз. Нифи, какво правиш? Помагам! Може ли да помагаш по друг начин? ホテルは本当にとても素敵ですキャリはとても優しいです彼女は成功すると信じてい Някой разбира ли нещо? 大好きです Защо? Буклук そして彼らは Задници 私はまた夢を信じてます私は Да почистя аз Да И за това нашият хотел е добър. Нали? Ей!